Здравейте отново, почитатели на баскетбола, за третия пореден двобой от днешната програма по B1B Sport TV. Между съставите на Showtime от Варна и Медицинския университет, също от Морската столица. Showtime лидери във временното класиране, а отбора на Медицинския университет с два успеха и три поражения. Съди на тази среща ще бъдат Станимир Русев и Петър Петров. Символични домакини е състава на Showtime. Те ще бъдат дворени от наставник Кирил Петров, незаменен от Галин Стоянов, с номер 12 Александър Иванов, 20 Боян Тодоров, 6 Дамян Шишков, 14 Димитър Петров, 35 Петко Петков, 91 Атанас Колев, 10 Траян Русев, 11 Станислав Атанасов, 44 номер Красимир Димитров, 2 Наско Христов, 42 Крум Ведев и номер 15 Дамян Попов. Срещу тях състава на Медицинския университет с номер 4 Георги Гаврилов, 10 Кристиян Йорданов, 11 Илхан Арабаджиев, 12 Пламен Бекяров, 13 Милен Чулаков, 14 Пламен Петков, 15 номер Фин Вилцех, 21 Светослав Добрилов и номер 55 Марин Станев. Надяваме се този път да е в ред екипировката на медиците, водени от треньора Владимир Маринов. Добре, ще различавате двата отбора Showtime в червено и бяло. С амбиция, разбира се, да продължи успешния си ход в първенството в зона Исток, Българска баскетболна лига. Трети двобой от днес за тези от вас, които по-късно се включват в нашия ефир. Да повторя, че в първия двобой много интересен и динамичен. Черноморе Тича 2 победи с 79-77 състава на Икономическия университет. Във втория пък Светкавица Търговище се наложи над Unstoppable от Добрич с 88-73 точки. Да видим сега стартовите петиции на двата отбора. Виждате в момента на вашите екрани Showtime. Червено и бяло срещу тях. В сини екипи. Така, 21-ви трябва да е Добрилов. Само че отново виждам, че е с номер 11. Надявам се да няма пак 2-11 и 2-15. Добрилов вече е с номер 11. Няма да е 21. Да видим другите, които започват. Вилцех с номер 15, с номер 14. Петков. Добрилов, разбрахте, също с номер 13 Милен Чулаков. Не виждам петия в синьо, който ще започне, аз с номер 4. Това е Гаврилов. За Showtime започват с номер 44 Красимир Димитров. Това е младежкия национал, новото попълнение, което наистина се надявам да дигне още класата на Showtime. С номер 14 тук Станислав Атанасов. Сега обаче да проследим тези два наказателни удара, които ще изпълни Добрилов за състава на Медицинския университет. Първият не е особено успешен. Да видим при втория си опит ще успее ли да открие резултата. Прави го и Медицинския университет повежда с 1-0 след кош на Светослав Добрилов от наказателната линия. Явно по уважителни причини отсъства наставникът Кирил Петров. На Showtime 4 поредни успеха до момента. Пропускат сега под коша и възможност за медиците отново да осъществят атака. Чулаков с номер 13. Към Фин Вилцех, това пък е новата звезда, бих казал, на Медицинския университет. След 3 години колежански баскетбол, нова информация на Данчо Павлов, Вилцех направи страхотен двобой срещу състава на Шабла. Драматична загуба, но много добър точков актив, а и борба под коша за немското ново попълнение на медицината. Гаврилов сега стреля от зоната за 3 точки, неточно. С номер 42 за Showtime Крум Ведев на 30 години, 196 см. Доста опитни играчи има и в двата състава. Отново неуспешен опит за стрелба тук на Гаврилов. Малко нервно начало, минута и половина, само една точка отбелязана до момента. Сега пореден опит за тройка на Красимир Димитров именно. Здрава битка там под коша. Нов опит и този път успешен на Боян Тодоров.
3 на 1 вече за Шоутайм. Символичните домакини излизат напред в резултата. Вилцех и той открива своята сметка. Равенство 3 на 3. С голям интерес се очаква този двубой от специалисти в зона изток, тъй като двата отбора определено са с амбиции за първото място в този регион. Сега много трудно и много технично изпълнение на Красимир Димитров показва защо е младежкия национал на 22 години, 195 см. Със сигурност, предполагам, при силно представяне ще привлече вниманието към себе си. Пламен Петков бележи две точки, ново равенство, 5 на 5. Захапака се двата отбора без каквото и било разузнаване. Познават се много добре. Хубав пас под коша, нарушение сега. Два наказателни удара ще изпълни Александър Иванов, също един от опитните играчи на 32 години, 194 см. Най-високия е с номер 35 за Шоутайм на Петко Петков, на 205 см е неговата височина. 6 на 5 за Шоутайм. Само единият се оказа успешен от наказателните удари. Петков сега. Чулаков към Вилцех. Прави впечатление, че отсъства другият представител на Бундеслигата. Матиас Хадзенбюлер. Вилцех не можа да се завърти по най-добрия начин. Отново много хубав пробив, елегантен на Красимир Димитров. Не успя обаче да го завърши с кош. Опит за стрелба. Ето каква битка води там Вилцех. Успя да отнеме топката, да видим дали с цената на нарушение или не. Нарушението обаче е срещу него. Това виждате сега, Владимир Маринов дава указания на Милен Чулаков. Секунди имат на разположение да атакуват играчите на Владо Маринов. Атанасов. Много Красимир Димитров. Много хитър пас зад гърба. Ефектно. Личи си, че е класен играч. 8 на 5 за Шоутайм, но заслугата тук е на Красимир Димитров. Добрилов сега тръгва сам под коша срещу трима. Безпрена неговата атака. Димитър Петров. Също продукт на школата на Черно море. Гард, 27 годишен, 180 см. Нарушение е срещу Александър Иванов. Преди това обаче имаше съдийски сигнал. Напълно според очакванията започва тази среща между лидера на изток Шоутайм и друг от претендентите за челните места, Медицинския университет. Гаврилов сега. Вилцех добре се позиционира тук. Изпусна обаче топката. За него в късмет Гаврилов го дублира много успешно. Петков към Добрилов. Пропусна и той под коша. Много технична игра тук на Димитър Петров. Възможност за медиците и нови две точки. Много дело на Петков. 8 на 7. Естествено имам усещането, че отново ще видим като дежавю развръзка като в първият двубой в днешната програма между икономистите и сега обаче много добро изпълнение на влезлия преди малко с номер 15 Дамян Попов. Доста масивен и стабилен играч с номер 15. Преодолян бе сега от именно от Петков. Размяна на точки 10 на 7.
Много хитър пас на Красимир Димитров. Не очакваше обаче подаването Сашо Иванов и топката е за медиците, които и сега бъркат в атака. По-бавно се върнаха тук. Красимир Димитров овладя отскочилото от таблото топки. Имат още 10 секунди на разположение. Ето това е номер 15, Дамян Попов. Отново много красиво изпълнение под коша. Наистина удоволствие да наблюдаваш такива изпълнения в Българска баскетболна лига. 12 на 9 за шоутайм. Наистина Красимир Димитров така е придобивка, която всеки треньор би искал да има в състава си. Много бързо минаха 6 минути началото на този двобой. Под коша е оставен Иванов, бележи 14-та точка за своя тим, четвърта в неговия актив. Пламен Петков единствен като че ли поддържа. Вилцех за сега малко по-пасивен от така поне от предишния двобой и за първи път го видяхме тогава. Отново той стреля сега от трите точки. Виждате каква тройка стил Бундеслига и колежански баскетбол бих казал. 14 на 12. Първо прекъсване в тази среща. Да видим какви корекции има какво да видите от тези първи 6 минути и половина на този двобой. Край на това прекъсване. Виждам, че има промяна в състава с номер 10 за медицинския университет, атакуващия гард Кристиан Йорданов. Ето това пък е наставникът на медиците Владимир Маринов. Също познато лице и име от годините прекарани в Варненския Черноморе. Атака за шоутайм сега. Наско Христов с номер 2. Видам, че се е появил на терена. Също още една смяна с 6 Дамян Шишков. Красимир Димитров сега тръгна. Още 5 секунди до края на атаката на шоутайм. Дамян Попов. И е фаулиран. Само чу от кого, тъй като отново виждам двама играчи с номер 15 за Медицинския университет. Един е Вилцех, то е ясно. Другия най-вероятно отново ще е с предишния двобой на медиците беше Марин Станев. Да видим. Остава резултата, т.е. не 15 на 12 е за шоутайм. Ето това сега е Пламен Петков. Той стреля от зоната за 3 точки, печели битката обаче тук Попов под коша. Добре се ориентира. Димитров към Христов. Опитват се да не оставят много празни пространства сега при тази атака. Вилцех спечели борбата тук. 2 минути и половина до края на тази първа четвърт. Тръгва сам немецът и е блокиран под коша чисто според двамата съдии. Добре комбинираха се, имаха и числено преимущество и отново бележи Красимир Димитров. 17 на 12.
по стартовия списък. Надявам се, като ви четах имената, едва ли сте разпознали, но като име 91 номер Атанас Колев, предполагам, може би по-известен в публичното пространство като един от най-популярните рапъри у нас. Надявам се да го видим по време на играта. Така че много интересни имена и в двата отбора. Няма да скучаете определено в ефира на B1B Sport TV. А и има и какво да се види от техническо естество. Атака на медиците. Сега Чолаков опитва тройка. Не му се получава в случая. Атака за шоутайм. Наско Христов. Нарушение и именно Христов ще застане сега на линията за изпълнение на наказателни удари. Наско Христов на 22 години, 175 см. Казах ви, сплав от опит и младост и от двата състава. Ето го Атанас Колев. Опит за стрелба сега от зоната за 3 точки. Съвсем малко не му стигна. Отскочи топката и стига при Красимир Димитров, който без проблеми бележи. Оставен непокрит точно под коша. 19 на 12 за шоутайм. Сега отново Пламен Петков. Не успя тук, посегна с крак. Много странно. Фин Вилцик с номер 15. Да не се очудвате, и двама има в момента с такъв номер, но с номер 15 с по-светлата коса е Фин Вилцик. Това е Чолаков. Сега добро изпълнение на Кристиан Йорданов. Още една смяна. Дамян Шишков тук. Ето го Атанас Колев с номер 91. Наистина познаваме го като рапър, но виждам, че добре се справи с оранжевата топка. Тройка сега за шоутайм. В много важен момент. 22 на 15. Последни секунди на тази първа четвърт, която оправдава очакванията за дерби на този шести кръг в зона изток. Милен Чолаков изчаква. Явно изтече времето за атака. От последните секунди ще се атакува. И с сирената буквално 3 точки. Много важен кош на Кристиан Йорданов. 22 на 18 след 10 минути игра. Шоу тайм срещу Медицинския университет. Явно шоуто е гарантирано в следващите минути. А сега отново ще видим най-интересното от тези първи 10. Край на
кратката почивка и за двата отбора. Начало на втора четвърт. Шоутайм срещу Медицински университет Варна. 22 на 18 след първата четвърт. Наистина интересен двубой. Равностоен, с доста атрактивни изпълнения и с колоритни личности на паркета. Сега отново много добро попадение на масивния Дамян Попов. Четвърта точка за него, 25-та за Шоутайм. Останалите, които започват за Шоутайм. Отново Попов овладя след неточното изпълнение на Марин Станев. С номер 20 виждаме Боян Тодоров, който комбинира сега под коша с свой съотборник. Не видях точно кой, но нови две точки. 26 на 18. Успешна тройка тук за медиците. Връщат се в играта. 26 на 21. Димитър Петров. Ето това е атакуващия гард на Шоутайм, който също много важен играч. Към Наско Христов. Затворен е там от Добрилов. Няма нарушение. Или пък има. Чухме сигнал на Петър Петров. Пламен Бекяров също е влязъл за Медицинския университет с номер 12. Йорданов 10, Петков 14, Бекяров с 12, Добрилов с номер 11 и почивка е дадена германеца Фин Вилцих и Марин Станев с другата 15-ка. Ето сега добро попадение тук на Пламен Бекяров. Блокиран бе тук чисто Добрилов. 26 на 24 е резултата. Не успяха обаче сега да дръпнат и медиците е възможност за първи път от началото на двобоя да изравнят. Отново Йорданов. Чисто бе блокиран. Попов овладя сам под коша. Едва ли ще сбърка тук Александър Иванов. Бележи 28 на 24. Стена здрав и успорван сблъсък, както и очаквахме между Шоутайм и Медицинския университет. Зона Исток, 6-ти кръг, Българска баскетболна лига, пряко в ефира на Биланби Спорт ТВ. Тук крачки са отседени на номер... Да, на Марин Станев. Владимир Маринов сега не е съгласен с това отсъждане. Да припомня, че в миналия уикенд той подаде контестация след края на двубоя, след загубата на медицината от състава на Шабла. Последните секунди имаше драма там, която мисля, че все още официално няма излязло решение за какво ще е решението и какви последствия може да има от тази контестация. Красимир Димитров сега опита хитър пас към другия край на игрището, към Наско Христов. С тяло много добре застана той, тъй като пресичаше топката Крис Йорданов. 7 секунди на разположение на Шоутайм да завършат своята атака. Отново Иванов не е фаулиран, но пък отлична добавка на номер 15 Дамян Попов. Много лека ръка има играча с номер 15. 30 на 24. Чулаков стреля от зоната за 3 точки и отново бърза контра на Шоутайм. Тайм-аут на 24 и тайм-аут за Медицинския университет. Взима наставника Владимир Маринов, след като неговите момчета не започнаха по най-добрия начин тази част. Нямаш проблем,
край на тайм-аута поискан от щаба на Медицинския университет. Топка за момчета в сини екипи. Фин Вилцек, виждам, с номер 15. Немското попълнение. Чолаков, Добрилов, Петков и Кристиан Йорданов са петимата избраници на Владо Маринов за шоутайм. Добро включване, отново да повторя, номер 15, Дамян Попов. И сега втора тройка за Кристиан Йорданов. Явно му върви днес стрелбата от далечно разстояние. 32 на 27. Отново възможност и отново Йорданов. Нагъвал се днес с доста отговорности. Сега видя Добрилов. Оставен непокрит. Отново комбинация между двамата. Трета поредна борба спечелена от сините и този път кош на Чолаков. 32 на 29. Имаше ефект от това прекъсване на Владо Маринов. Аплодисменти за този наистина прекрасен пробив на Димитър Петров от Шоутайм. Буквално слаломира между защитниците на медиците и отбеляза нови две точки. 34 на 29. На един дъх минават тук и тези втори 10 минути. Смяна сега с номер 6. Дамян Шишков се завръща в игра. Петров към Красимир Димитров. Попов. Рисковано бе това подаване. На няколко пъти виждам, че предугажда с ход напред Кристиан Йорданов от Медицинския университет и успява да пресече много интересни подавания на своите съперници. Имат още 14 секунди за атака червено-белите. Иванов към Димитров. Ще стреля сега играча с номер 44. Малко остана отново да запазя владението си на топката, но Шишков не успя да вземе борбата. Вилцех се бори здраво там с Попов, който е нарушил правилата тук в случая. Първо лично нарушение на Дамян Попов. Нова смяна. Завръща се Пламен Петков на мястото на Чолаков. Макар и с по-малко на брой резерви, опитва се да поддържа добър тайминг Владо Маринов. Докато на усрещната страна доста е по-голям избор имат в щаба на Шоутайм. Отново Попов печели борбата. Шишков. Не успя пак от тройката Димитър Петров. Дълго време се запази този резултат. Приполвихме вече втората четвъртина. 34 на 29 за Шоутайм. Фин Вилцех сега. Много хитро топката му бе отнета и технично хубав дрибъл. Нарушение на Кристиан Йорданов, тъй като оставаше сам Димитър Петров, който сега ще опита да се коригира от линията за изпълнение на наказателни удари. 4 минути и половина до края на първото полувреме. Ще успеят ли да се откъснат още малко играчите в червено и бяло? Пропуска първият удар Петров. След 4 поредни победи нормално е да искат да продължат тази успешна серия. При вторият е точен. 35 на 29. Добрилов и Гаврилов. 11-ти и 4-ти се появяват за играчите в сини екипи. Не успяха при стрелбата, но Димитров спечели битката. Сега Вилцев обаче много хитро пресече. 3 на 1. И видите какъв
пропуск. Не знам какво искаха да направят тук. Можеше и сам да завърши Вилцех. Реши да комбинира. Ето на вашите екрани. Сега прекъсването пък е за тима на Шоутайм. Явно има какво да кажат двамата треньори, а ви пък има какво да видите. Този тайм-аут, който бе взет от щаба на Шоутайм. Червено-белите в атака. Няма промени в техния състав. Димитър Петров, Красимир Димитров, Шишков, Попов и Иванов. Добре разиграва до момента. И хубаво попадение за Шоутайм. 37-29. За медиците Чулаков 13, Вилцех 15, 11 Добрилов, 14 Петков и Кристиян Йорданов, т.е. заменен от Георги Гаврилов, който сега получава сам под коша, но не успява да отбележи. Двама в синьо там без малко да и наистина си попречиха. Чулаков и Вилцех не успяха да се разберат кой да овладее и в крайна сметка пропуснаха идеална възможност за нови две точки. Нарушение е извършено сега срещу Александър Иванов. Друг от опитните играчи в Шоутайм. 32 години, 194 см. Има възможност да направи разликата вече 10 точки, ако реализира и другия наказателен удар. Точно така, 39-29 за Шоутайм. Бърз ефект от прекъсването взето от техния щаб. Вилцек все още търси играта си от предишния двобой. Пропус на медиците и възможност сега за техния съперник да дръпне още по-напред в резултата. Опит за тройка на Попов. Къса се оказа тя, но тук стъпи на криво, дано да няма нищо сериозно. Александър Иванов. Чулаков сбърка сега под коша. Много атрактивно през човек прехвърли Красимир Димитров и буквално сложи. Задължи да бъде отбелязан този кош. Ще има смяна принудителна в състава на Шоутайм. Сега пък прекъсване за Медицинския университет, тъй като Младен Боринов явно недоволен от това, което вижда последните няколко минути. 41-29, 12 точки аванс за домакините. 2 минути и половина преди края на това първо полувреме.
край на това прекъсване. Замече, добре се справя. Отбора на Showtime до преди последни тези 2-3 минутки на първото полувреме. 12 точки, най-голямата разлика от началото на срещата. Чолаков сега възможност да я съкрати, неточна стрелба и отново Петров овладява. И отново числен превес. Атанас Колев сега може и да завърши, реши да подава. Естествено, приятно ме изненадва. Играча с номер 91 в червено и бяло, освен с микрофона, добре се справя и с баскетбола. Явно нови две точки, 43 на 29 за Showtime. Добър пробив на Петков, но при борбата няма никакъв шанс срещу колоритния Дамян Попов. Със самочувствие заиграха червено-белите. Сега една лека неточност при подаването на Димитър Петров. Виждате колко технично, с каква грация дрибира стопката. Сега обаче възможност за медиците Гаврилов. Към Вилцех. Не е съгласен Димитър Петров с това нарушение. А Вилцев, освен коша, ще изпълни наказателен удар. Нарушението е на Димитър Петров. Минута и 20 секунди до края на втората четвърт. 43 на 31 и възможност сега на Вилцех още да го намали. Пропуска обаче. И отново Попов. Много борби спечели. Той е това, Атанас Колев. Влязава и Наско Христов с номер 2 за Showtime. Той сега е с топката. Към Наско Колев. Увлече се тук в индивидуална игра и ново нарушение срещу Вилцех. Двойна смяна в състава на Медицинския университет. Завърнаха се Кристиан Йорданов и Чолаков, също и Бекяров с номер 12. Не точно обаче тук подаването на Чолаков. И сега един на един да видим какво ще направи Красимир Димитров срещу Вилцех. Справи се германецът. Имаше неволно единоборство там между двамата. Държи се обаче за коляното Вилцех. Може би ще се наложи на места на медицинското лице в залата. Справи се. Последни секунди. Вилцех към Йорданов. Добрилов бележи и е фаулиран и ще има възможност сега и да реализира още един наказателен удар. Смяна, Чолаков ще се върне с номер 13 на мястото на Вилцех, който ще седне да си почине малко. Секунди до края на първото полувреме, 10 до края на атаката на медиците му. Наско Христов сега към своя съименник Наско Колев. 15 секунди имат на разположение. Тоест 9 до края на атаката за Showtime. Това означава, че ще има време и за ответен удар на Медицинския университет.
Тук обаче перфектна тройка от страна на Шишков, ако не се лъжа. 46 на 34. Последни секунди на това първо полувреме. Ще има ли време за стрелба? Не, не остана време да се обърне Бекяров и така при резултат 46 на 34 за Шоутайм срещу Медицинския университет. Двата отбора се отеглят на заслужена почивка. Тази среща от честия кръг на зона Исток, Българска баскетболна лига, която наблюдавате пряко единствено в ефира на B1B Sport TV. Кратка пауза и отново ще се върнем в залата, за да проследим и втората част на този сблъсък.